Здравейте, аз съм Кирил Райков от Too Sport for Life. Често получавам имейли с въпроси от баскетболисти, естествено. Как да подобря ръста си, как да стана по-висок, има ли някаква тайна? Съжаление, няма такава тайна, няма такова хапче, няма такъв метод, в който ние да удължиме костната си система, за да станем по-високи, да удължим мускулатурата си. Говоря след 18-20 годишна възраст, когато вече сме справили с ръста си. Няма как това нещо да се стане и ще разочаровам повечето от вас. Все още не съм открил тайната за подобряване на височината. Ако я бях открил, може би нямаше в момента да правя това видео за вас. Аз ще да бъда с Леброн Джеймс в NBA и да играем баскетбол. Но има нещо, което може да направим, което ни помогне евентуално да подобрим ръста си с 1 или 2 см, може и повече. Кой знае? Как може да стане това нещо? Ще разгледаме различните гръбначни изкривявания. Какво се случва? Когато имаме гръбначно изкривяване, нашия гръбначен стълб се смалява. При подобряване на структурата и на нашата стойка, връщане на оптималната позиция на гръбначния стълб, ние имаме възможността да подобриме ръста си. Какви са най-често срещаните гръбначни изкривявания? Имаме кифоза, лордоза, сколиоза. Сколиозата е когато гръбначното изкривяване е формата на S по дължината на гръбначния стълб. Кифозата е когато имаме това на изкривяване напред на горната част на гръбначния стълб и раменете минават напред също. Лордозата е когато кръста, имаме извивка в долната част, лумбалния дял, обратната извивка и на шийните прешени. Какво става, когато имаме и двете? Имаме и кифотична позиция и отдолу имаме лордоза. По този начин вие вече виждате, че аз се смалявам, натискам надолу гръбначния стълб. Ако подобриме структурата си и оптималната позиция, както вече казах, ние може да отвориме стойката си и да подобриме ръста си. Как става това нещо? Има долен кръстосан синдром и горен кръстосан синдром. Долният кръстосан синдром се получава, когато имаме много схванат четириглав мускул. Тазовите сгъвачи са много натегнати и ние трябва да ги отпуснем. Те са много натегнати и диагонално от тазовите сгъвачи, диагонално нагоре към долната част на гърба, мускулите там също са много скъсени и схванати. По този начин те дърпат таза и получаваме тази извивка назад, в която започваме да заприличваме като девойките на токчетата под центъра, които показват седалищни мускули. Какво става в другата част? Той е кръстосан синдром. В другата част имаме много слаби мускули на корема и много слаби седалищни мускули. Тоест, другия диагонал са слабите мускули. Когато имаме този синдром, тялото компенсира, имаме дисбаланс, асиметрия и по този начин получаваме това изкривяване и тази лордоза в лумбалния дял. Как може да го оправим? Като мобилизираме, удължиме, отпуснеме стенените мускули и заздравим слабите мускули. Упражнения за седалищни мускули и за корем има в моите видеа, просто разгледайте канала, както и упражнения за мобилност на таза, еластичност на четириглавия мускул и други такива. Горния кръстосан синдром се получава, когато имаме много натегнат гръдни мускули, много натегнати бицепси, рамене, те дърпат раменете напред, защото те са скъсени, мускулите са скъсени и дърпат рамото напред. А задните мускули на горната част на гърба, те са много слаби. Какво трябва да направим? Трябва да заздравим задните мускули, ротаторите, които стабилизират раменете, трябва да ги заздравим. Те ще дръпнат раменете обратно в правилната им позиция, която е назад и надолу и ние трябва да отпуснем предната верига, която ще позволи това нещо да стане. Когато направим това, връщаме оптималната позиция на гръбначния стълб и имаме възможността да подобрим ръста си. Едно е сигурно, че шансът и да получим някаква контузия или да имаме болки в мускулите и ставите, драстично ще намалее и ти може да подобриш дори постиженията си в залата. Бонус ще бъде това да подобриш ръста си с някой друг сантиметър. Има и трети вид тяло, който забравя да спомена. Това е когато таза е завъртян в другата позиция, така наречената пинко пантера. Един треньор американски полче го нарича така. Това става когато ако кучетата, които ги е страх, подвиват опашка. По този начин ние завиваме таза. Тогава долния синдром е обратното. Тазовите сгъвачи, четириглавия мускул е много слаб, кръстът е много слаб, а седалищните мускули, корема са много стегнати. Така че ние трябва да направим обратното. Трябва да мобилизираме седалищните мускули, да мобилизираме, да отпуснем коремните мускули и да заздравиме кръста и четириглавия мускул. Така че това беше от мен препоръките и идеите, които можете да направите, за да подобрите ръста си. Бонус! Майкъл Джордан едно време беше
беше казал, че като малък цял ден е висял на лоста и това му е помогнало може би за ръста, така че може да пробвате и това нещо, висенето на лост, което между другото е много добра идея за подобряване мобилността на рамото и удължаване на структурата на мускулите в горната част. Така че успех! Благодаря ви, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала, ако не сте го направили сега, може да натиснете това копче и да се абонирате. Изгледайте някои от другите видеа, които правя специално за вас всеки път, за да получавате тази информация. Последвайте ни във Facebook, в Instagram или просто влезте в нашия сайт и вижте какво друго може да ви предложим там. www.2sportforlife.com